Излекуваните са 612, като вчера са били изписани 14 нови излекувани. Отбелязвам, излекуваните в нашата страна ги пускаме свободно, след като имат отрицателен резултат с PCR тест. Значи престават да са вирусоотделители. Това, което обърнах внимание, че последните седмици забелязвахме хора, съвсем леко прекарали заболяването, продължават доста дълго време да отделят вируса от дихателната си система. За съжаление, починалите за деня вчера са двама починали, с което общия брой става 110.